Да видим сега. Днес от The Meat Box ми дадоха тия котлетчета агнешки, като за гергьовден. И с тях ще направим една алтернативна рецепта на добре познатото бавно готвено агне. Започваме като котлетите няма да ги удряме силно, за да не пръскат много. Малко ги изчукваме, за да може да окрехкотим месото. А рецептата е на небезизвестният Гордън Рамси. Посоляваме котлетчетата, слагаме черен пипер, хубаво количество и обръщаме, за да изпълним същия процес. Много важно е тази ципа ще се събере по време на готвене и ще събере нашето месо. За да не се случи, ще направим ние такива напречни разрези, с които прекъсваме жилата. По рецепта трябва да се направи с магданос. Обаче аз магданос не ям и затова ще го направим с панак. Събираме листата по този начин, навиваме по един път. Вземе листата и си ги събираме. Няма зелено по дъската. Хляба да го нарежем. Хубаво е да е стар. Това нещо отива така в млякото и го объркваме. Това ще му придаде един много богат вкус. И минаваме към тигана. Започваме както винаги, нагряваме тигана, слагаме зехтин, чесън, само спукан и добавяме агнешкото с мазнинката надолу. Завъртаме настрани. Искаме точно това златист загар. Прехвърляме в тавичка и ще довършим във фурната. Като телешкото, системата 2-2. През това време ще сложим да се запържи нашия хляб. Сол, пипер. Пържения хляб го изваждаме в купа. Взимаме чесъна, малко анчоа, каперси, малко сол, пипер. Добавяме вътре горчицата. Балсамов оцет. Ако искате да добавите вкус, каквото е останало като сокове от месото, разбъркваме хубаво. Да видим сега. Явно Гордън Рамси си знае работата. И качественото месо си казва думата.